Здравейте, уважаеми приятели, здравейте, уважаеми почитатели на моя канал, здравейте и на вас, тези, които случайно попадате на моя канал. Този канал е богат и разнообразен, с различни неща. Продължавам с кратка тематика на тема защита на дома от типа на кратки ритуали. Днешното кратко аудио-видео ще ви кажа една защита на дома с 4 ангела. Какво се състои тази защита? Тя представлява един вид благословия. За да благословите дома си е необходимо да се обърнете към 4 ангела на посоките с молба да застанат и да защитят от 4 страни вашата обител, вашия дом, който обитавате. И така, представете си, че разтворените им криле образуват шатра от светлина и любов над дома ви. Ето как можете да повикате тези ефирни създания на светлината. Ангелът на севера, обръщам се към ангела на севера с молба да даде с безопасност, любов и защита този дом. И нека нежните небесни дъждове да пречистят и оздравят всички в този дом. Благодаря ти за твоето присъствие, свети Гавриил. Обращение към ангелът на юга. Обръщам се към ангела на юга с молба да дари с безопасност, любов и защита в този дом. И нека топлината на слънцето изпълни всички влизащи в този дом с светлина и любов. Благодаря ти за твоето присъствие, свети Михаил. Обращение към ангелът на изтока. Обръщам се към ангела на изтока с молба да дари с безопасност, любов и защита този дом. И нека тази обител нежно обвие топлината на небесния вятър. Благодаря ти за твоето присъствие, свети Рафаел. Обращение към ангелът на запада. Обръщам се към ангела на запада с молба да дари с безопасност, любов и защита този дом. И нека мощта и непоколебимостта на земята изпълни всички влизащи тук. Благодаря ти за твоето присъствие, свети Ориел. Обращение към Творецът. Велик Свети Дух, присъстваш във всичко, моля те да дадеш наставления и любов на всички влизащи в този дом, за да можем всички тук да живеем в мир, благоденствие и любов. Приеми величаещата те моя благодарност за твоето любящо присъствие, Господи. Амин. Можете да повикате ангелите по време на медитация или да обходите домът си по 4 му страни, като призовете ангелът на съответната посока. След това оставете дар за ангела, красиво камъче, перце или цвете. Прието е, обръщайки се с молба към тях, да им дарите малък подарък.
Важен е не размерът на подаръка, а чувствата, които влагате в него. Ако имате късмет и около домът ви да има даже и не голяма градинка, можете да засадите в четирите посоки по едно растение за всеки от четирите ангела. Не се безпокойте, ако направленията не са съвсем по географските точни координати, както е по компас. Изток-запад, север-юг може да има леко разминаване. Всъщност това, което има значение, е вашето намерение да предоставяте този дар. За да направите по-осезаемо присъствието на енергията на ангелите във вашия дом, си помислете дали да не закачите техни изображения на стените или да поставите техни статуетки в дома си. Можете да провесите техни статуетки на тънка корда, така че да се поклащат и при раздвижване на въздуха, тъй като колкото повече внимание му отделяте, толкова по-често техните чудеса ще се явяват във вашия дом. До нови срещи и успех на всеки, който прави този ритуал за защита на своя дом. Много любов и много светлина за вас и за вашите семейства. Желавам ви късмет и отворен път на всеки един от вас. Мечтайте, защитавайте себе си, близките си и бъдете в пътя на светлината. Хиляди благословии!